И здравейте хора, днес ще отваряме Pokemon Booster. Ето го, самия. И така, 3, 2, 1. Ай! Така, ския. Така, са така картите. Така, почваме да ги разглеждаме. Мазна паничка. Падна ми си Пикачу. Той е рандъм. Това също не го знам какъв е. Още една картичка на Пикачу. Не, всъщност това не е Пикачу, ама се те. Така. Той ми е повторка. Както и той, затова, понеже то струва към 8 лева, мисля да го подам. Нищо, че е много реар карта. Емолга. Клайдол. И Галайли. Май се казва, не знам. Но сега искам да ви покажа новия проект, по който работя. Именно коледни фикоини. Това ще бъде много яко, защото съжалявам, че от е така. Всъщност, дайте да ви го покажа така, защото не, пак ще ви излежа наобратно. Абе се тая. Нищо. Ето това е новия проект, по който работя. Ще има много такива. Да. И сега отзад има ЛХ. И тук имам още няколко картончета, за да направя още 3. А именно, ето това също ще бъде с ЛХ. А ето тези двете ще бъдат отзад с подарък. И това ще бъдат спешъл фикоини. И да, понеже ще бъдат спешъл фикоини, ще ги крия на по-трудни места, на по-далечни от тук, където съм в момента. Между другото, гадната мъгла ми пречи и сега не мога да крия. Но все тая. И да, ще правиме клипове. Между другото, искам да ви покажа и другите карти, които пакнаха днеска. Наистина, Пикачу мютя в най-силните. Къде е Пикачу? Както и ето този с 110 геничи. 210, брат, 210. И пак не бие това печага. Пак не бие това печага. Не, това е Райчо. Това е Райчо. Райчо. Добре, това е Райчо, обаче това са трите ми най-силни карти, които просто много са добри. Особено Райчо, брат, Райчо, What's. Добре, стая най-слабата ми карта. Фибас. Обаче имам още един Райчо. Между другото, ето тази карта, която е по-евтина от двете, отива за giveaway. Която е по-скъпа всъщност. Отива за giveaway. Тази, която е по-евтина, си остава за мен, защото вече имам един път и двамата. В смисъл, ето го Лейлорд. Само да кажа, че не са една и съща карта. Ето го единия. Да си помислите, че читвам. Ето го и втория. Ето този са едни и същи. И имам още един такъв. Просто Райчо, брат, още не е най-силен. Обаче това няма значение. Наистина, защото много добра картичка. Много съм доволен, че ми се падна.
И да, така, всякакви такива нови неща ще изработваме. Искам да ви покажа нещо ново, което съм правил и го продаваха за коледния базар, а именно тази лха, която лично според мен е много хубава и да, може и да бъде много интересно. Всичките ми проекти и мога да кажа, че съм доста стръчен, тъй че мога да изобретявам още всякакви такива простоти и глупости, които си замисля. Примерно, неща, които си купя, например тази колонка, тази коледна колонка и такива неща. Ако ви е харесал клипа, можете да оставите по един мощен лайк и да се абонирате за канала. Аз бях Филип. Чао и до нови срещи!